Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как как можете да нарисувате Ghostface, призрачно лице, ако не сте го чували. Така, първо започвате с една черта. Знам, че не виждате до края на листа, но тази черта я правите до края на листа. Тя ще бъде за качулка. Чакайте, че аз просто нямам много място. Е така. Нещо не се вижда добре. Замазваме. Това е замазване. Здравейте, приятели! Добре дошли в моят канал. Днеска ще рисуваме Ghostface. Ако не сте го чували, в края на видеото ще ви покажа как изглежда. Снимка просто на Ghostface. Сега ето така ще си подложа, защото с едната ръка държа телефона, а с другата трябва да рисувам. Ето така правите една черта. Тя ще бъде за качулка. Ето. Черта. Така. Сега правите така. Такава черта. После така. Така. Ето, да го видите. Имам грешка. Да. Ще изтрия тази черта, която тук що направихме, защото не е равна. Тя трябва да е по-равна. Затова трябва да рисуваме с молив. Добре. За да можем после да трием, за да рисуваме с молив. Така, сега тук правите още една такава черта. После такава отново, обаче по-разтворена. После правите ето това. Това не си го измислям аз как да го рисувам. Това съм го гледал от филмче. Така. Нещо не се получава много добре. Май.
Така. Ето да не виждате, да виждате. Ето. Така. Сега тук трябва да нарисуваме едно ножче. Ето. Вие както си искате го нарисувате вашето ножче. Няма нужда да гледате от мен. Тук така. И ето го и крайният резултат. Ето тук. Чакайте. Ще спра тази лампа. Да. Така. Това само да ви кажа, че ми е просто стая на мен за рисуване. Правя си каквото си искам в нея. Нищо друго не правя. Само си рисувам. Затова разхвърлям. Да, това е. А и също, ако видеото ви е харесало, оставете лайк и се абонирайте за канала. Сега ще ви покажа филм. Не част от филма, просто снимка от филма Ghostface. Ако не сте го виждали, отиваме. Ето, приятели, това е снимката на Ghostface. Има и още други доста. Ето тук го разгледате. Ето тук. Ghostface. И чакайте, че сега ме боли пръста, защото едно дете ме удари. Довиждане! До нови срещи! Виж.